Но те са очевидни, те ги има в докладите там по... примерно и от КТБ, колко милиона стават общо? Аз ще кажа оценките на британските служби в момента. На британските служби давам тяхна оценка, която аз сега как и защо имам. Това е друг въпрос, че в момента кеша, който е краден от там този кръг около него, е около 30-40 милиарда евро. Са откраднати от България последните 10 години. Доста сериозна сума. Нека да го прецени народа. Макар, че народа тази сума, той как да я разбира? Според мен, ако не беше Бинюс да им отвори очите, тук се шегувахме наскоро с така един пак колега журналист, те българите смятаха до миналата година. Даже аз ще дам пример. Аз съм си говорил с млади хора, студенти. Те казват, нали, Бойко е крадец и Делян е крадец. Добре, казвам, те какво са откраднали според вас? Колко да са откраднали? Ми вика, много са откраднали. Нали? Така в аудиторията предавам, да кажем, аз съм си говорил с 2-3 аудитории с студенти и предавам общото мнение на хората. Колко да са откраднали? Един има 3-4 апартамента, другия 2-3. Нямат представа хората. Тези хора нямат представа, че тук се откраднаха не милиарди, десетки милиарди. Държавата е напълно съсипана. Ние на практика тук нямаме нищо изградено за последните 10-15 години. Ама нищо. Цялата инфраструктура е унищожена. Цялото здравеопазване, което в момента е така най-биено очи, то се управлява от Делян Пеевски. Здравната каса е негова, половината болници са негови. Той навсякъде... Да. Това не е правилно. Аз примерно не харесвам, когато някой каже така на ангро, ама той каквото е хванал Пеевски, всичко е съсипал. Не е баш така. Тоест Пеевски е съсипал неща, които е управлявал лично. Но той има много неща, където има по 80% от собствеността, но то се управлява от други хора.